85 годишен мъж почина днес в квартал Родина. Инцидентът стана около 14 часа на улица Шипка след железопътния прелез на кооперативния пазар в града. На път за вкъщи на човека му прилошава. Дъщеря му спира колата и той слиза. Прави няколко крачки и пада на земята. Повиканият на място екип на спешна помощ само констатира смъртта му. По неофициална информация, двамата се връщали от лекар, тъй като от няколко дни старецът се оплаквал от болки в сърдечната област. Възрастният мъж имал пейсмейкър. Аутопсията трябва да изясни дали устройство е причинило смъртта му. Това е вторият случай за около месец, когато човек умира на улицата от сърце. Миналия декември отново след преглед при медик, 62 годишен мъж почина в центъра на града до паметника на свободата.